Договорът по обществената поръчка за проектиране и рехабилитация на четирите токоизправителни станции е част от проект Модернизация и развитие на устойчив градски транспорт на община Стара Загора, който включва закупуване на тролеи, ремонт на депото, изграждане на нова контактна мрежа, както и на велоалеи. Контактната мрежа и токоизправителни станции са базата на тролейбусния транспорт. Ако се повредят два тролейбуса, някак ще се справим. Но ако една токоизправителна станция, примерно ТИС 2, която е на ъгъла на Раковска и Васил Левски, излезе от строя, блокираме цялото движение на тролейбусите. Така че фирма L-Control с управител господин Нявол Христов има изключително важната задача да направи качествен, сигурен ремонт и рехабилитация на четири токоизправителни станции. Информацията, която имаме, че са изключително добри специалисти, те трябва да представят първо и проекта и нещата трябва да стават в договора, който сега ще подпишем. Договорът, който подписаха управителите на тролейбусни превози и фирмата изпълнител L-Control, е на стойност над 1 милион и 200 хиляди лева. В рамките на 60 календарни дни, считано от 17 юни, ще бъде направено проектирането на стойност 26 550 лева без ДДС, а рехабилитацията на токоизправителните станции със срок на изпълнение 320 календарни дни на стойност 1 190 485 лева. На пресконференцията управителят на фирмата изпълнител сподели. Тук участваме много така с голямо желание, тъй като такъв сериозен обект в района на Стара Загора, градска част не сме изпълнявали. Като сложност обекта смятам, че няма някакви нещо, което може да ни притеснява. Единствено, това, както господин Авджия спомена, трябва да се съобразим с графиците, така че да не допуснем смущения в транспорта в града. На 23 април по същия проект бяха подписани договорите за ремонт на сервиза и рехабилитацията на въздушно-контактната мрежа. До края на месеца ще приключат ремонтните дейности по сервиза на депото, готов е и проектът за мрежата, а след отстраняване на забележките ще започне изграждането на контактната мрежа, информира още господин Авджиев. Подписахме поредния договор от проекта Интегриран градски транспорт, остават още два за специализирани автомобил и след произнасянето на Върховния административен съд за стартиране отново на процедурата за тролейбусите, уточни ресорният заместник кмет Йордан Николов. Проектът Модернизация и развитие на устойчив градски транспорт в Стара Загора се финансира по оперативна програма Регионално развитие на Европейския съюз.